С гласуването на закона за държавния бюджет са осигурени средства за капиталови разходи за община Казанлък за реконструкция на общинския спортен обект Колодрум в мултифункционална спортна зала в размер на 13 милиона и 500 хиляди лева. Това сподели на обществено обсъждане кметът Галина Стоянова. 13 милиона и половина беше калкулацията на няколко екипа архитекти, които помолихме да направят идейна сметка какво би струвала една много функционална зала на диаметъра вътрешния на колодрума от 8 декара. Това е сметката за построяването на такава закрита много функционална зала. Оттам нататък, за да кандидатстваме за тези пари, разбира се, ние трябва да подадем проект на работна фаза с разрешение за строеж. Започнахме оттам. Първо направихме една среща на архитектите, които дадоха първите сравнителни сметки. Архитект Киряков от Стара Загора, архитект Николов от Казанлък и от страна на колоездачния клуб имаше представители, мисля, че беше от чужбина едното момче, което представи третия вариант. Обсъдихме и се оказа, че има три различни идеи. Не говорим за проект. Идеи, които се обсъждат, и тези идеи искахме да вземем решение на коя да се спрем, за да направим задание и да бъде проектирана. Тъй като нито аз, нито някой от колегите, които участваха в срещата, можеха да вземат тази идея, решихме да я пуснем за обществено обсъждане. Затова много хора в интернет писаха, то няма цифри, то няма квадратури, то няма, това не е идеен проект. Това не са идейни проекти. Това са идеи за задание. В резултат от това проучване, в много голям процент, не мога сега да го цитирам, но ще имам възможност и имаме такива данни от проучванията, които направихме и на нашия сайт, и в сайтовете, частните сайтове на територията на Казанлък, се определя като избор третата идея за възстановяване на бетоновата писта от 333 квадратни метра. Това е съществуващата колоездачна писта. Възстановяване на настилката и реновирането и заползване, тъй като от колоездачния клуб разбрах, че тя се ползва само за национални и световни състезания. Там не тренират децата от колоездачния клуб, тъй като е опасна. И са... Сега те твърдят, че ако я реновираме, ще има. Така. Така. Спортна зала. И след това, когато част от средствата, нали, ще отидат за реновирането на тази писта, за която те много държат да се съхрани, защото е първата на Балканите, останала от многото писти, които са разрушени, с много хубав вираж и така нататък. В основата на останалата площ, идеята на архитект Киряков е тази идея, е да се снижи терена и да се построи тази много функционална зала с по-малък диаметър, с по-малко пространство, за да стигнат и средствата, защото няма да правим зали като Пловдив, Русе и Бургас, които за стотици милиони не знам как ще ги използват и отопляват. Да. И в тази зала заданието, което трябва да се направи от една комисия, екип от хора, които са експерти, ще направят тази седмица към проектантите, е тази зала много функционална, да бъде предоставена или да бъде създадена така, че да се ползва от основните видове спорт за нашите клубове, които ползват сега само спортната зала на стадиона, и тя не е удачна нито за баскетбола, нито за гимнастичките, които пък ним стига височината, за лека атлетика изобщо вътре не можем да говорим. Тоест, да дадат решение, което да е с възможност тези спортове да се практикуват. И една от идеите на архитектите е да се направят гъвкави, да се закупят, да се доставят гъвкави уреди за баскетбол, за волейбол, има вече такива,
и залата да се ползва много функционално тогава, когато има такива тренировъчни процеси или някакви състезания. Тоест пистата да остане извън тази зала. Точно така. Да. Да. Точно така. Защото като гледам, нали, снимките, викаме това огромна инвестиция тук. Няма как. Значи, една от сметките, която, защото, нали, зададохме да ни направят сметка само върху площа, ако трябва да покрием цялата територия с пистата, това ще се получи една зала, която е с размери два пъти по-голяма от бургаската. А бургаската, знаете, че е 80 милиона. Излезе, не знам колко още. Да. На нас това не ни е нужно. Основно спортните клубове искат закрито място за тренировка за децата. Ако колоездачния клуб вече докара, нали, състезатели, които да направят такива състезания, ще бъде осветено, ще има възможност за седалки, но ще бъде на открито. Между другото, искам да вметна, защото виждам, че има различни представители, може да има интерес. Тази писта, бетоновата, с този диаметър 333, тя отговаря на стандартите за писта отвън, открита писта. Закритата писта трябва да бъде 250 метра. Да, диаметър. В бюджета за 2024 година влизат също реконструкция на общински път, прилежаща велоалея от град Казанлък за язовир Копринка в размер на 6 165 700 лева, детелина на първокласен път И6, вход-изход, индустриална зона Казанлък на стойност 3 733 200 лева и изграждане на западен вход на град Казанлък с кругово кръстовище на стойност 3 600 000 лева. Първите проекти, които подадохме за кандидатстване, това са проектите, които са от много голяма, висока стойност и които са важни за общината, но не можем да ги покрием със собствения бюджет. Това е входа, западния вход на общината, който да се свържа с велоалеята за Копринка. Двата проекта са свързани, са осигурени с финансиране и ще създадат първо локално платно за фирмите, които се развиват след Kaufland. След това ще дадат възможност да се свърже Казанлък с велоалеята за Копринка и да се създаде и едно кръгово движение на входа, което да може да даде транспортно решение на всичките големи камиони товарни, които зареждат или изнасят стоки от предприятията, които са в западния край на общината и сега правят обратното към София връщане напречно на главния път в забраненото. Другия проект, който е важен с години, много от нашия бизнес и от индустриалната зона искат да се осъществи, но той беше свързан с държавна собственост. Това е обходния път на 1-6, където индустриалната ни зона няма излаз на обходния път, пътя за Стара Загора. Този проект ние го инициирахме с госпожа Коева още през 2013 година към Агенция Пътна инфраструктура. Тя проектира и в един момент каза, първо имахме споразумение 70% ще платят те 30, ние след това казаха нямаме пари и ни подариха проекта. Бюджетът на община Казанлък за 2024 година се очаква да бъде гласуван най-късно до средата на месец февруари на извънредна сесия.